Започва поетапното спиране на парното в Русе. Това са новините на ТВН на 20 април. Аз съм Ина Виденова. Ето и част от акцентите от днешния ден. Поредна катастрофа на пътя Русе-Бяла. Джипитата излизат на протест в столицата. Щупени пейки и разруха в лесопарк Липник. За поредна авария на топлофикация пред блок Явор сигнализираха зрители на ТВН. По думите им проблемът е от седмици, но мерки не се взимат. Това е поредната авария на топлофикация до блок Явор от началото на годината до сега. Живущите в блока разказват, че аварията е от 2 месеца. Подавали са сигнали в топлофикация и по телефона, и писмени. Обяснението от дружеството било, че знаят за проблема. Може би от зимата още те ремонтираха една част, доколкото разбрах, чакат да се оправи времето, понеже се налага по-голям ремонт. Не е за изкърпване само. Значи идваха хора от теца, казаха като свърши сезона, ще дойдат да подменят всички тръбички. Имаме теч. Значи то си е пробита тръбата и то се вижда де факто. Потърсени за коментар от ръководството на топлофикация заявиха, че умишлено са отложили ремонта на проблемния участък. По думите на управителя Севдалин Желев, през следващата седмица ще започне поетапното спиране на парното в Русе. Едва тогава екипите ще започнат ремонт на участъка пред блок Явор, като предварително изолираните тръби пред жилищния блок ще бъдат заменени с нови. 7 катастрофи са станали през изминалото денонощие, съобщиха от пресцентъра на полицията. Вчера по обед жена е била ударена от кола на улица Княжеска. За щастие възрастната русенка се е разминала без сериозни травми и е била освободена за домашно лечение. Тази сутрин на пътя Русе-Бяла стана поредният инцидент. Сигнал за инцидента, който е станал в района на разклона за село Пиргово, е бил подаден малко преди 9 часа тази сутрин. Ударът е между 2 буса и лек автомобил. По информация на русенската полиция, единият бус е навлязал в насрещното и се е ударил последователно в микробуса и колата. Заради происшествието, движението по пътя Русе-Бяла в района беше временно затруднено. То се регулираше от екипи на сектор пътна полиция и беше насочено само в едната лента. При инцидента са пострадали леко 3 души. След преглед в болницата те са били освободени за домашно лечение. Инцидентът е документиран от екип на пътна полиция. Районът на разклона за село Пиргово е един от най-критичните по отсечката между Русе и Бяла. Там често стават тежки инциденти, независимо от поставените знаци, указващи на водачите да бъдат внимателни. Масова проверка в квартал Средна Кула и местността Трите Гълъба са направили екипи на русенската полиция след сигнал от граждани за самонастанили се в имоти лица. Проверени са 40 души и 16 моторни превозни средства. Установени са 9 нарушения по закона за движение по пътищата и са съставени 4 акта за липса на адресна регистрация на живеещи в района. В една от къщите е бил открит 1 кг тютюн без бандерол. Образувани са преписки. Общо практикуващи лекари ще излязат на протест в понеделник в столицата. Причината за недоволството им е фактът, че нямат отговор от Министерството на здравеопазването повече от месец и половина на поставени от тях въпроси. Протестът ще бъде подкрепен от Русенската колегия на общо практикуващите лекари, но представители на съсловието няма да има на протеста, каза председателят на структурата доктор Орлин Кожухаров. Лекарите имат няколко основни искания. Основното е потребителската такса да се заплаща в пълния размер за всички пациенти, независимо от възрастта им. В момента от такси са освободени децата до 18 годишна възраст. Пенсионерите плащат 1 лев, а работещите пълния размер на таксата в размер на 2 лева и 90 стотинки. Медиците искат сумата да бъде отпусната от държавата, а не да се заплаща от болните, деца и пенсионери. Те искат още отпадане на това да бъдат на разположение на пациентите си 24 часа. Искат намаление на административните им дейности, тъй като те оказват негативно влияние върху обслужването на болните. Освен това, медиците настояват за законодателна промяна за отпадане на отчетите с описите на касовите бележки, които са длъжни да издават.
обновиха кардиологичната болница във Велико Търново. 120 000 лева по проект инвестиции в качествени условия на труд са вложени в специализираното лечебно заведение. В рамките на проекта са осигурени нови работни облекла за персонала, включително защитни костюми и пособия за служителите, при които има риск от облъчване. В рамките на проекта изцяло подменено е осветлението в болницата с енергоспестяващи LED лампи. Обособена е стая за отдих с хладилник, кафемашина и микровълнова печка. Монтирана е и автоматична противопожарна инсталация за защита от взрив и пожар. Обновени са лекарските и сестренските помещения, закупени са и нови столове. За сега сме получили само 20% от оговорената безвъзмездна помощ по проекта, което е около 16 000 лева. Общата е около 120, да не казвам съвсем точни цифри, 120 000 лева, от които има самофинансиране на болницата, 20%. Проектът е обхванал общо 62 души от персонала, който към този момент е съставен от 82 специалисти. Нашия персонал е с много красиви униформи. Това са работните им облекла. Във време, в което малко хора, специално в болниците, инвестират в облекло за персонала, повечето или сами си го купуват, или ходят и роват там по дрехи, втора употреба. Ние сме направили поредните нови екипи за персонала, като те са в различни цветове. Подробна презентация за вложените средства направи ръководителят на проекта Слава Василева. Счупени пейки, заблатени езера, боклуци и разруха. Тази гледка посреща гостите на лесопарк Липник. Мястото е любимо на няколко поколения русенци за отмора през почивните дни. Откъртени плочи, счупени чешми, счупени стъпала, празни бутилки. Това е гледката на един от централните паркинги на Текето. Допреди две години собствеността на парка беше държавна. Наскоро тя го прехвърли върху общината с решение на Министерски съвет. Общината от своя страна има изготвен предварителен проект за превръщането на Текето в наистина приятно място за отмора. Планира се изграждане на зоокът, който да отговаря на всички необходими изисквания, изграждане на детски площадки и зони за отдих. За сега обаче идеята не може да се реализира. В писмо номер РУ-6-ЕО 2018 година на директора на РИОСВ Русе се изисква от община Русе да се извърши екологична оценка на лесопарк Липник с цел одобряване на окончателния проект на ПУП. Преди възлагане на експертната оценка на плана по закона за опазване на околната среда и наредбата за околна среда и без одобряване на окончателния проект, не е възможно възлагане и изготвяне на конкретни инвестиционни предложения по реконструкция на съществуващия парк. Кръстева допълни, че към момента са възложени ремонтни дейности на парковото оборудване. Оборки и сметосъбиране се извършват всяка седмица, но за опазването на чистотата ще се разчита и на хората, които са избрали да се разходят в Текето. Предстои да бъдат подменени изпочупените кошчета за смет и да се поставят допълнителни такива. Ученици от гимназията за изучаване на немски език Фридрих Шилер в Русе засадиха дръвчета в двора на училището. Инициативата беше част от кампанията «Бъди активен, дари живот», посветена на Международния ден на Земята, 22 април. Кампанията се включиха ученици от 11 училища. Тя се проведе в три основни направления. Първата част е провеждане на еколекции, по време на които децата се запознаха с смисъла на това, че поне един път в живота си трябва да посадиш дръвче. Вторият модул е събиране на вторични суровини, хартия. Там също се справихме блестящо. Събраха се 3,5 тона хартия. За сравнение с миналата година събрахме 1,6 тона. Най-много издадена хартия, което ги нарежда на първо място, са учениците от средно училище с преподаване на немски език Фридрих Шилер – 550 кг. След тях са средно училище Йордан Йовков. В сравнение с миналата година, през тази кампанията е предизвикала значително по-голям интерес. Естествено, че има, но всичко трябва да се свърза с теоретично
обучение, затова са и еколекторите, и с практически занимания, съдене на дървчета и не само на дървчета. Въобще екологичното възпитание трябва да се започне с преподаване в училище, може би в часовете по природа, по биология и след това да се практикува на практика на дело. Децата се запознаха и с това как да се грижат за опазването на околната среда. Втори одит е направен в Русенска опера. Това съобщи директорът на културния институт Иван Кюркчиев. Той се наложи заради лошото финансово състояние на културния институт. Този път проверката беше от екипи на Центъра за музика и танц. Първият одит от финансистите на Министерството на културата приключи преди около две седмици. Резултатите от него трябва да бъдат представени на министър Боил Банов, а той от своя страна да ги представи на ръководството на Русенска опера. Резултатите от двата одита все още не са готови, каза директорът на Културния институт Иван Кюркчиев. Припомняме, че ревизията се наложи след като преди повече от месец стана ясно, че финансовото състояние на Русенска опера не е добро. Натрупани са задължения в размер на над 1 милион и 200 хиляди лева. Одитите, които се извършиха, обхванаха последните две години от дейността на Културния институт, за когато се смята, че са натрупани дълговете. Поглед и към международните новини от днешния 20 април. След 60 години управление на фамилията Кастро, Куба има нов президент. Сирийският държавен глава междувременно е върнал ордена на почетния легион на Франция заради участието на Париж във въздушните удари по-ран този месец. Следват подробностите за тези и други новини, събрани в хроника. Два пътнически влака се удариха рано тази сутрин на централната ЖП гара в австрийския град Залцбург. Около 40 души са пострадали, съобщи полицията, цитирана от Reuters. Сблъсъкът е причинен от маневриращ локомотив, който трябвало да прикачи вагон към влак, пътуващ по маршрут Цюрих-Виена. Влакът Nightjet, който е бил в покой на четвърти перон, е бил силно ударен отзад от друг влак при скачване. По първоначална информация няма нарушения в разписанието на влаковете от централната гара в Залцбург. Взрив причини пожар в една от най-големите петролни рафинерии в САЩ. Експлозията е станала в рафинерия на компанията Valero Energy в Тексас Сити. Части от нея са в пламъци, като пожарникари продължават да се борят с огнената стихия. Не се съобщава за пострадали при инцидента. Причините за експлозията все още се изясняват. Петролната рафинерия произвежда по 225 000 барела на ден и е една от най-големите в Съединените щати. Сирийският президент Башар Ал-Асад е върнал на Франция ордена на почетния легион заради участието на Париж във въздушните удари по-рано този месец. Асад е бил удостоен с най-високата степен на това френско отличие – големият кръст – от президента Жак Ширак през 2001 година. В съобщението на президентството в Дамаск се казва, че Башар Ал-Асад не смята за чест да носи орден на страна, която е роб на Съединените щати и подкрепят терористи. Отличието е върнато на Франция чрез румънското посолство, което представлява френските интереси в Сирия. В понеделник тази седмица Елисейският дворец съобщи, че е започнал дисциплинарна процедура за лишаване на Башар Ал-Асад от ордена. Мигел Диас-Канел е новият президент на Куба, заставайки на мястото на Раул Кастро. 57-годишният Диас-Канел беше единственият кандидат и получи 603 от общо 604 гласа в Националното събрание. С това се слага край на продължилото 60 години управление на фамилията Кастро, което започна с революцията през 1959 година. През 2006-та Раул Кастро пое управлението от болния си брат Фидел Кастро, който почина на 90 годишна възраст през 2016 година. Според BBC, Раул Кастро ще запази влиянието си в страната. Пред Националното събрание новоизбраният кубински президент Мигел Диас-Канел заяви, че външната политика на островната държава ще остане непроменена и Куба няма да предаде своя суверенитет и независимост, както и че няма да обсъжда своите принципи и няма да направи отстъпки под натиск и заплахи. Връщаме се отново у нас. Трима иманяри са били задържани в Силистра при акция тази нощ край Дулово. Мъжете били засечени в момент, когато търсели с метал търсачи археологически обекти. В
тях били открити 5 сребърни монети с вероятен античен произход. Мъжете, които са известни на криминалистите, са задържани за 24 часа. В хода на разследването единият от тях сам предал 68 сребърни монети от същия вид. По случая е образувано досъдебно производство под ръководството на окръжната прокуратура. Пътностроителна фирма изхвърля асфалтови отпадъци в дерето на река Добричка, алармираха наши зрители. С цел предотвратяване на наводненията в ниските части на града при прииждащи води, каналът беше коригиран само преди 5 години по проект за около 1 милион лева. Добричлии са чувствителни на тема наводнение след потопа, който ги сполетя през юни 2014 година. Затова ни потърсиха за съдействие, когато установяват, че фирмата, наета да изкърпи настилката по пътя от Газибаба към Лузята, е изхвърлила огромни късове асфалт от стария пласт в коритото на реката. Ние ги видяхме, гледаме ги в момента и след като се замина, тогава разбраеме, че нещо от асфалта, което останало, дето не могат да го използват, са го дали в дерето, което лошо говори. Корекцията на дерето на река Добричка е подготвена още през 2006 година, но проектът е отхвърлен от тогавашния кабинет. След наводнението през август 2009 в града, при което щети имаше в индустриалната зона, са търсени средства по оперативни програми през 2011, е сключен договор, а две години след това е финализиран. Той дере служи да побере всичката вода, когато влей много дъждови и ще запустеете и като го държим, какво ще стане като наводнението става из България. От община Добрич не бяха сезирани за проблема. Очакваме техният отговор. Започна подготовката за строително-ремонтните дейности по уличната мрежа в Шумен. От общинска администрация излязоха с призив шофьорите да не паркират по определените закърпени улици, за да не затрудняват ремонтите. По предварително изготвен график най-напред започва изкърпването и машиното преасфалтиране на улица Преслав в участъка от булевард Велики Преслав до улица Владайско въстание. От администрацията в Шумен призовават гражданите да не паркират автомобилите си в тази част на улицата във времето от 7 сутринта до 8 вечерта, за да не затрудняват строителните дейности. Тодор Димитров живее наблизо. Според него ремонтът е наложителен. Дали е за ремонт, то се вижда дупка до дупка. А че автомобили трябва да се махнат, две мнения няма. Това дали ще някакви неудобства ще създаде за хората, кои живеят, да, но после пък ще бъде по-добре. Неговият съсед Бончо Бонев обаче има претенции към качеството на изпълнение. Една година не издържа. Миналата година го правиха, ще молим да няма сняг да го разбива пак. Западният тротуар срещу новият паркинг на улица Преслав в отсечката от улица Съединение до булевард Мадара също ще бъде ремонтиран. Предстои и цялостно преасфалтиране на пътното платно в тази част на улицата. В началото на следващата седмица ще започнат подготовката и преасфалтирането на улица Хан Аспарух в участъка от булевард Плиска до улица Цар Иван Александър. Цялостно обновяване на асфалтовата настилка ще бъде извършена и на улица Войвода. Стойността на ремонтите е 1 милион 110 хиляди лева с ДДС. Парапетът по моста на булевард Добруджа в Добрич се очаква да бъде възстановен до края на май. Предпазната ограда беше съборена от силен вятър в средата на януари. Забавянето на ремонта се дължи на това, че се наложило на наетите фирми да правят нови разчети. Сметнаха, че цената, сумата, която ние сме отделили, изобщо не е достатъчна и трябва да се помисли за по-голяма сума. Правихме нови разчети, нови сметки, отделихме вече по-голяма сума. И в момента вече е възложен парапета и ще се направи. В момента мястото е опасно и е обозначено с сигнални ленти, които забраняват преминаването оттам. Това създава неудобства на пешеходците вече четвърти месец. 300 метра сериозна конструкция, която трябва да бъде направена на ново, не да бъде реставрирана тази съществуваща на ново. Възстановяването на парапета също ще отнеме поне месец, тъй като съоръжението не е ремонтирано от 30 години. Второкласници и техните родители ще покажат на Добричлии как задружно и доброволно можем да опазваме околната среда в проект «Библиотеката и училището заедно за един по-чист град». Стартът му беше даден днес в регионална библиотека Дора Габе. Идеята на проекта е да възпита у децата правилно отношение към заобикалящата ни околна среда. Да пазим града си чист, не е само дома и улицата, на която живеем. Така ще се възпитаме и ще станем едни отговорни граждани, които няма да търпят буклуци по улиците и ще се стараят
да предават това и на своите приятели и по-малки братчета и сестричета. По проекта са предвидени над 20 дайности, чрез които под формата на забавление децата от училище Талев да изградят стереотип на екологосъобразно поведение. Тоест да променим нагласите на деца, родители и цялата местна общност, да изхвърлят разделно буклук, да почистват, да пазят природата чиста. Много са инициативите, които сме заложили. Децата вече знаят как и защо трябва да се опазва нашата планета. Не трябва да замърсяваме природата и че трябва да я опазваме чиста, защото може да станат много лоши неща, ако не я почистваме. Може да умират повече животни, може да се замърсяват повече реки, морета и други участъци. Аз, за да опазя чисто, винаги фърлям буклуците в кофите, в пъстрите кофи. И не ги фърнем по земята, да се цапа природата. Ами, примерно, ако навънка има някакви буклуци, сипам ги и ги хвърлям в кофата. Децата ще имат възможности за индивидуална изява, като четат, моделират с отпадъчни материали, боядисват с естествени бои. Ще провеждат дискусии, ще участват в кампания за събиране на стара хартия, засаждане на дръвчета и цветя и почистване на обществени места заедно с родителите си. Те вече са направили снимки на най-замърсените места в града. Средновековни игри, стрелба с лък и автентично сечене на монети радват жителите и гостите на Велико Търново. Представители от Национален клуб Традиция показват на малки и големи по какъв начин са се забавлявали прадедите ни от времето на Първото и Второто българско царство. Международният средновековен фестивал във Велико Търново ще се проведе в края на юни, но от клуб Традиция са решили да изненадат жителите и гостите на старата столица с предварителни демонстрации на живота и бита от преди 9 века. Всичко свързано с живота през средновековието от периода 12-14 век и по-конкретно династията на Сеневци. Анимация с деца и с техните родители за стрелба с лък и средновековни игри. Целите на игрите са били да развиват основно сръчност и спокойствие. Една от най-интересните се провежда с яйце. С помощта на пръчка то трябва да бъде изкачено до специален отвор, без да падне и да се счупи. Друга интересна игра е свързана с хвърляне на обръчи върху набодени пръчки. Обръчи са с различни диаметри и се хвърлят, като целта е, примерно, има 9 колчета, върху 9 колчета трябва да се нижат 9 малки обръча, 9 големи обръча и вече печели този, който е поставил най-много обръчи в играта. Друга възможност, която се предоставя на всички жители и гости на града, е сами да изсекат монета от олово. По подобен начин са правени и монетите от времето на цар Иван Асен II. Предварително са изготвени ядра, и всеки посетител с помощта на две матрици може и с чука да отсече собствена монета. Нали? За разлика от на времето, сечем ги от олово, но не ги сечем от сребро или от злото. Клуб Традиция представя средновековните игри и занаяти пред спортната зала в Велико Търново. За седма поредна година феновете на рок-музиката ще посрещнат първото юлско утро с Джон Уолтън и БТР на брега на река Дунав край Тутракан. По думите на кмета на града Димитър Стефанов, фактът, че хиляди туристи са дошли в града за джулай е доказателство, че с приятели се правят наистина хубави инициативи. 20 000 лева е бюджетът за празника тази година. 10 000 отделяме от бюджета на община Тутракан, 10 000 са от спонсори. Едно кафе да изпее един турист в Тутракан, той си остава парите тук. Остава ги за развитие на бизнеса. И когато бизнесът ти повярва, че си с чисти помисли и че наистина по някакъв начин им помагаш, разбира се, и ти откликват и помагат. Традицията да се посреща изгрева на слънцето в първото юлско утро я има само в България. Денят у нас е познат като празник на свободния дух. Хората, които бяха на Камен бряг, сега са в Тутракан, на Дунав и те са ценните. Ценното не е слънцето, не е изгрева, а ценните са хората, които го посрещат. Изненади за феновете на рок-музиката ще има и през тази година. Имаме договорка с италианска рок-група, чакаме потвърждение от румънска и от сръбска рок-група и искаме наистина да го направим един международен фестивал. Паралелно с July Morning в Тутракан тече подготовката и на 4-дневния фестивал Огненият Дунав.
Сред специалните гости в последната седмица на месец юли ще бъде екс-вокалистът на Rainbow Дуги Уайт. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни TVN.bg. От мен Ина Виденова и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.